Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидори и добре дошли в поредния епизод на Clash Royale. За днес ще играем, най-накрая пуснаха Hulk Rider Card Challenge. Предния епизод си го поисках, не в по-предния епизод си го поисках. Към Марио, стига с тези глупави карти, дет ни ги играе. Последните ни Hulk Rider, хората имат нужда от Hulk Rider. Ако отидем в гилдията ми хора, всички искат Hulk Rider. Значи в момента в който се развия на още едно ниво Hulk Rider, и спирам да искам да реквествам Hog Rider, защото абсолютно всички искат Hog Rider. Не знам колко са влюбили в тая карта и защо. Не знам, аз лично не играя толкова много. Но да, готов съм да бъда разочарован и да направя 2 или 3 победи отново. Но искам да кажа, че ако не направиш 6 победи, днес ще има стрим на Clash Royale, където ще играем изцяло единствено Hog Rider Challenge, докато не вземем 15-те карти Hog Rider. Също така за тези, които имат бонус джемове и играят супер много с тази карта, виждам, че има и доста мисля на оферта. Не знам дали съм на оферта, никой не съм купал такива оферти. Аз лично не мисля да си хабя джемовете за тези карти, а мисля да разцепя челенджа и да взема 15 карти безплатно. В смисъл 10 джема е в хода, фоната такса. И мисля, че е драфт, а не е с нашия, не е с нашия дек, което е супер. Дано да е драфт, дано да е драфт. Нека да видим колкото толкова победи, защото няма да се цурми, няма да падам, да бия, какво такова. Нека да е забавна играта, няма да изрязвам и лудници. Let's go. Let's go, boys and girls. Надявам се поне на 2 победи. Ако направя повече от 2 победи, за мен ще е супер. Защото, знаете, че не съм най-добрия ракета. Baby Dragon. Окей. Okay. Трябва ми танк, за сега нямам танк, имам две магии, което е доста оверкил според мен. Също брилянт играем. Така имам рам, което е супер, имам и принцеса, което е окей. Окей, пускаме, виж сега какво правим. Пускаме беби дракончето тук отзад. И в момента в който той стигне тук, ще пуснем този дят рамва. Окей. И принцеса също така. Дай. О, те ще направят бая демидж ще направят тук. Само че сега имаме проблем с Той е боулер имаме проблем. И с този Hog Rider имаме проблем. Като цяло имаме големи проблеми в момента. Тук може би ще трябва да играя ракета, ако искам да оцеля. Муцка ръце. Ракетата беше чудесна. Но 6 мана струва тази ракета, хора. Уича ми още жив? What the fuck? Значи Уича беше перфектен просто в тази ситуация. Правим абсолютно същата атака, едно към едно. Окей, този е проблемен. Този е проблемен, ще трябва мигновено да го накажем. Много живот е. Гледай какво направи. Атакуваме от двете страни тогава. Защото той така прави, аз ще правя така, хора, няма проблем. Давай, рамче! Дум! А така. И той трябва да дефендва отляво. Аз дрек. Брато, отляво да дефендиш, може би. Базата ти пада, маняк. Добре, тука една ракета и това припада. Или фаербол, няма значение. Окей сме. Окей сме, много добре. Мисля, че първата ще я спечелим. Така, събираме пак малко карти. Този път ще почнем с Witch тук отзаде. Ха-ха, кому надъхвате за него, е, брато? Какво надъхвате, е, маняц? Аз ще го оставя да го щупиш това, то е ясно. Но му речи, сега наля ще чуп... Не, го направих, бе! Абе, не исках да фащам ракетата, бе! Оооо, окей. Момент да щупим това. Абе, как я пусах тая ракета така тъпо, бе? Доста често последно време се случва да пускам без да искам. Да пускам без да искам неща. Което хищ не е приятно, честно да ви кажа. Бързо в атака! Удари се! Браво! Ей! 7! 6! 5! 4! 3, 2, 1! Първа победа! Yeah, baby! Feels good, man. А някои хора кажа, че се легавам много на клипите, пък аз не се легавам, хора. Аз съм си аз. Така. Първа игра, първа победа. Приятно усещане, честно да се кажа. Имаме краун чест да отварям. Супер.
Почваме втора. Мускетара, честно ви кажа, ми харесва повече. Айс Голема е чудесен. Тези ги обожавам просто. Имаме Speed Deck в момента. И тук ще вземем Барбериани. Барбериан Хът, окей. Дека ме е интересен. Барбериан Хът и бърз такова. Барбериан Хът с бърз сайкъл. Добре. Играем срещу Дюл Клан, който пусна Хог Райдър. Аз пускам Уизард и пускам Мускетари. Чиста работа. Така. И сега дали да ни пусна... Не, пускам си Хъд. Какво направи то се? Ай, умре! Ай, той има Хъд, точно така. Тук един Poison ли да пуснем тогава? Да се справим по-бързо с този Хъд. Да, защо не? А, така. Мускетара, супер! Супер и танк. Давай нагоре, момчета. Не! Го, го, го! Ще стигнете, ще стигнете! Уху, супер! Супер, супер, супер! Е, тук сега още не хат ли да пусна... Ще съберем за още ни хът. Хътовица са много силни. Всеки път по двама такива. Гледай какво става. Гледай какво става. Другия хът ще го пуснем е тук отзади. Да атакува от другата страна. Окей. Okay. Този път хът е проблемен. О, добре. Да запва по тях, докато аз запвам по... Така, е тук... те са много дразнещи. Я един Poison. Един Poison тук, да се справим по-бързо с тези кули. И малко демидж по това. Чиста работа. Много приятно, честно ви кажа. Дай, дай, дай! Не! Фак! Тъй като стане... Се тъй стане, няма маги. Няма маги, трябва да съм внимателен. Трябва да съм внимателен, такова же Барбериан Хът пускам. Отдясно да влиза. И в момента, в който ми заради Poison-а... В момента, в който ми заради Poison-а, ще пуснем Poison на тази кула тук. Окей. Okay. Това трябва да умре най-вероятно. Защото нямам проблеми. Да, супер. Целим победа. Не ни трябват корони и подобни. Така че, от кая страна Хог Райдър? Няма някак, не се познава. Тук директен Poison пускам. Да се измрат тея. Да не са ми проблем. Атакуваме от ляво, атакуваме от дясно. Атакуваме от всякъде, момчета. 900 живота. Той как ще справи с толкова Барбериани? Много са силни тия Барбериани обаче. Втора победа, втора игра. Приятно, приятно. Чувството става все по-приятно. Първите 5 безплатни Хог Райдъра получаваме. За двете победи, които направихме. Окей. Okay. Ще си ги взема. И остават само 4 победи до края на чаленджа. Така. О, ще се го апгрейдаме на... Ако спечеля останали, ще се го апгрейдам Хог Райдърчето. Ще е много стабилно добре. Мисля, че тая карта ще ми е полезна. Валкирия срещу неговите. Айс Узър, задължаваме сега нещо по въздух. Принцес. Ей, може би това трябваше да взема. Не, принцесата е добре. Принцесата е добре срещу неговите сгради. Окей. Okay. Трета игра. Трета игра, имам две магии, имам фриз. Сега, представете ли за да имаме балон? Представете ли за да имаме балона? Той ама дразни нещо. Штоинг. Штоинг. Така. Poison. Нямам проблем, честно ви казвам, с този Poison. И от двете страни напълвам. Окей. Okay. I ain't even mad, yo. Щото... Горе-долу сме равностойни. Не знам, може би... Не знам с кого ще правя атаки. Аз нямам починеш за атака. Тук ще е трудно. Тук ще е трудна игра. Определено. Определено тук ще е трудно. Дали може да... Ай, стига бе, човек.
Ай, газ нагоре. Много слабо, много слабо. 800. Много слабо, хора. Той път ще падне май. Как го усещам аз? Ерем. Йей. Не бе, стреляй тука, човек. Стига, бро. Те са арчери. А, супер. Стана това, което исках. Ще ми щупи това. Сега ще пусне Poison пак. Проблем, проблем имаме, хора, проблем. Едно, две, три. И сега ще пусне лога, за да ма накаже. О, да. Не се познава този път, пускам така от преда. Ей, сега ще го щупи с това. Ще го оставя да го щупи, защото аз трябва да... трябва да атакувам. Гледай. Тука паднах. Много лош дек, много лош дек. Ужасен е, гледай. Тука няма мога да спечелим. Пърлям бомби, бомби. Аре! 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 Браво е! Браво е, маняк! Давай, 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 500 живот! 500 живот, моето момче, 500 живот! Спрети ги! Фис! Аре, убил го последния! Атака, атака, нагоре, нагоре! Всичко, атака, атака! Принцес, давай принцесо моя! Сега се е паднал! Чупете го това! Не! Не! Убийте го, убийте го, убийте го! Аре! Аре, стига, бе! Накосъм беше това, накосъм мога да... Как мога да открана тук победата, не знам дали видяхте колко близо бях. До открадване на победата, следваща, следваща, следваща. Добре. Грейвярд, една от любимите ми карти. Балонче. Ракета. Хоградър. Той дек няма да е много хубав. Той дек сигурност няма да е много хубав. Играем с цихат. Нещо ещо не имам ли? Окей. Штунг, штунг, штунг. Штунг, штунг, штунг. То с нова кефи. Окей, в момента в който... Окей, нещо няма да направя тук, ясно. Ще му дам да стрелни малко този. Така, боулер. С Хограйдър. Еее! Ож джундър ще направиш ли? Не направиш ож джундър, не? 600 живота стана. Имаме балон, той не знае, че имам балон изобщо. Той изобщо не е наясно, че имам балон. Тунг, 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 тунг. То сколко е готин от заря, как налива. Няма равен. Няма, няма равен просто. Може би не трябваше да играе тук Грейвярд. Почти съм сигурен, че не трябваше да играе Грейвярд. Бързо е. Ох, изплашка се за момент. Така, боулер с Хоградър отново ще играе, само че сега... Или боулер с... С... боулер с... Това може би обаче отдясно. Чакай, боулера тук ще е полезен. Така, и събрах даже бая пауър.
Така. Така. Вау, грешка. Грешка, хора. Грешка, ама човешка. Така да се каже. Аре! Бой! Още удар! Още удар! Yes, е! Балон имам от тази страна, маняк, не знам дали знаеш. Не знам дали си наясно, ама имаме балон от тази страна, мой човек. Балон, така. Гръмни, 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 гръмни. Окей, тук една ракета и това умира. Една ракета и това умира. Така че сме окей. Бум. Тук играем стрелички. И трета победа. Yes! Днеска играем много спокойно, между другото. Не знам дали забелязвате, спокойно. Внимавам. И следователно печеля. Трета победа. Трета победа. И да се отварям съндъка, да какво ще се падне. О, аз съм в други съндък за отваряне. Злато, гемове, запове, миньон хорди, канони, дарт гоблини. Чай да отварям. Голд, айс голем, зап, голд, гемове, гоблини, джайанти и този златен съндък. Голд, спир гоблини, файер спирити, мега миньони, зап. Окей, продължаваме играта. Продължаваме играта, може би ще е по-дълъг епизод, но какво направим? Напишете ми вие в коментарите колко победи сте направили. Че ме е интересно. Ракета ще вземам тук. Хограйдър, така. И сега ми трябва нещо по въздух. Аз по въздух с Ice User да мога, но на него му давах интересни неща. Ще пазя ракетата в момента, в който пусне това нещо, аз ще му играя ракета. А, имаме Lighting. Lighting, колко ден ще прави? 340 на кула. Това прави 400 на кула. О, тос ми активира кулата! Тос ми активира кулата! Моята грешка, дет направих първия път. Сещате ли са, хора? Моята грешка, дет направих първия път. Сещате ли са моята грешка, дет направих първия път? Няма да си забравя грешката с първия грейвярд, с който активирах кулата му. Никога няма да я забравя. Дадем този Хок Райдер, дали ще направи някакви щити? Или про... О, ще направи доста щити. Ще направи доста щити, което е супер. С принцеса ще щупим тази помпа. Нали помпа наричате? Окей. Прекрасно. Това прави 400 демидж на кула. Миниан хордата, брато, тук ще е фантастична просто. Стига да няма стрели. Той докато ги пусна, аз ги убих нещата му, така че... Доволен съм. Доволен съм. Така. Изчакваме пак, събираме енерджи или еликсир, както искате го наричите. И ще направим отново една стабилна атака. Да сме внимателни, че той има грейвярд обаче. И не искам да стане някой гаф. О, Грайдър! От тази страна обаче пускам миня. Майнер исках да кажа, не миньон, грешка, майнер исках да кажа. А тук пускам принцеса. Тая кула пада 100%. Мъчим другата кула, докато той не знае какво се случва. Докато е объркан, защото от 12 тринката нападат. И вие да сте, вие ще сте объркани, хора. Така миньон хората тук директно с болера. Това е 2 на 600 живот. Бейби Дракон, той ще пусна най-вероятно и грейвярд. Аз ще пусна Хог Райдър директно да атакуваме от тази страна. Дракона ми ще се върне, ще защитава. И може да се каже още една сигурна победа, хора. Още една сигурна победа. Което е супер. Няма как да ми открадне победата, маняка. Не виждам начин, по който би могъл. Той прави всичко възможно да щупи нещо, но... Няма да се получи. Директно мисля аз да му правя всичко или нищо. И да взема трите корони. Да, това е. Още... What? Ай, умирай, мой. Ракета. Бум! Четвърта победа. Супер! Вземе още 10 Хог Райдера.
добре се разве играта, добре се... Напишете, както казах вие в коментарите, колко победи сте направили, но истинските са победи. Аз не знам дали ще мога да направя 6, остават ми само още 2 за 6. Сега ще видим. 2 за 6, така. Тук вземам така. Electro Wizard, макар че принцеста е доста хубава за този вид чалендж, защото отзади като я пускате и тя цън се точи и се прави стабилно демидж. Така, имам канон, Кенън. Това прави сплаш демидж, не знаех. Един удар ще направи, окей, втори удар. Няма да направи втори удар. Така, какво правим сега? Пускам отзади един Ice Wizard, този като дойде. Така. Който е доста бавенчък, това му е целта. И чакам. Така, и то си мисли, че ще ме удари с тая принцеса, но няма да стане номера. Съжалявам, но няма да стане номера този път, приятел. Така. И това ще ми харесва, защото не знам как ще атакувам. Ето сега вече не знам какво ще правя. Нямам никаква магия. Може би... Той се бавенчък също, добре. Едно кененче. Е така канонче. Едно канонче. Тунг направи. Така обаче електрозърда трябва да помогне, защото иначе ще имаме проблеми. О, байдеш! Да видим. Запли имаш бе, човек. Запли имам някъде. Добре, я да атакувам аз малко, дали мога? С тея. Ей, той па хиляда неща има. И зап, и стрели, и за мен е нищо. Един фаербол само. Макар че аз дори не знае, че има фаербол. What? Окей. Мисля, че така ще е добра идея да направя. Супер. Не беше супер, защото сега не знам как ще се справя с... Инферно Тауър. Аре! Този трябва да го убием. Атака. Супер. Супер, атака. О, леле! То се прецака много. То се прецака мега много. Не! Ой! Съдън дед. Аре, 260 живот. 200 живот. Не знам, фаербол ми дали прави 200 демидж. Мисля, че прави 200 демидж. Не съм сигурен. 229! Feels very good, man. То дори малко ти го разцепиха. Yes! Малко се ударих. Не пречи. Само още една победа. И сме готови в челенджа. Само още една победа. И ще вземем 15 хога. Айде, дано. Ракета тук. И стреляш, понеже имаме голяма ракета. Хог Райдър. Така. И... Инферно, вау. Дано да ме е дал някакви малки миниони или някаква сграда нещо, не знам. Сега ще видим какво ме е дал. Ере, искам още една победа, моля те, още една победа. Да съм готов в челенджа, окей. Имам известно количество хубави карти. Инферно Драгон, много отзади ще пуснем. Не. Аре, Хог Райдър! Как ще ма бият тука наистина? Макар че направих стабилно демидж, Хог Райдър ще е полезен, честно ви кажа.
Хоп, хоп, хоп. Добре. И той ми направи стабилно демидж, но и аз известно количество демидж. Един път не стрелна обаче. Интересно ми е, че той е инферно. Съм жил да го пускат отпред, да го пускат отзад. Сега ще видим. Те са добри агровземачи. Зад него да пуснем това. Ако пусна така. И пусна така. И пусна така. Не, стига бе маняк. Един удар. Добре. Това стана 1400 даже. Обаче. Обаче сега какво правим? Сега ми го счупиха. Много си иска бих елексира и този принц малко ма наказа. Така май ще падна. Бързо в атака всичко. Аре, ти си много смотан е, брато. Стига бе, човеченце. Тото юслес, тука паднах. Ей. Много тъжно понякога тъка стане. Наистина много тъжно. Не знам защо ме е толкова тъжно понякога. Едно, две, три... Това правиш 400 някъде, не? Ще падна. Ако не пусна ракетата, тук ще падна просто. Няма, то пак паднах. Еми, какво направим, хора? Какво направим? Какво направим? Тук нищо хубаво не направих. С той инферно дракон, защото не знам как да играя. Добре, последна игра за днес. Стискайте палци да спечелим. Искам 6 победи. Важно ме, общо взето. Важно ме, хора. Poison ще взема този път. За мое също той е да го Poison, не ме е много стабилно. Или може би трябваше да взема запах, ако има инферно тауър. Окей. Мисля, че този път може би ще спечеля. О, имаме и Wizard. Имаме Wizard, така. Ай, Antivant мат. Ай, имаме принц такъв. Ще го чакам мускетара да стреля по... по кулата ми. Ай, имаме бойлер. А, чакай. Дикът ми е много хубав, е. Дикът ми е много хубав. Ще играем внимателно само. Тук ми трябва Wizard. Боулинг! Бързо Хограйдърче! Газ! Йесе! Йесе! Взехме му кулата тук, супер! Взехме му куличката. Почти, почти му я взехме. Не се представяйте. Не! Не, защо ме го уби? Трябва да убия този мускетар Гален. Не го убих! Фак! Фак! Хюстън! Проблем! Аре стига е, тъй като стане! Направо подивявам понякога тъй като се получи. Колко добре се развърши играта. Това прави... 30 денеж на секунд, 240 на 2 животче остане. Окей. Okay.
Аре, не! Абсолютно къде поезана. Аре, боя, боя. Болер е. Аре, моля те. Стига с тези стрели. Хок райдърче, бързо. Давай, Хок райдърче. Давай, моето момче! Разчитам! Трябва да паза само. Сега само трябва да паза. Yes, feels good, man. Feels very, very good, man. 6 победи на Hog Rider, на важните челенджи правим 6 победи, хора. Ей, това е. Сигурно съм направил доста грешки, както обикновено, но най-важното, че в края на деня направихме 6 победи, което целяхме. Окей, ако ви е харесало това видео, струшете лайк бутона, защото ако вие го харесате това видео, ще направите и вие 6 победи. А сега, като за финал, ще се обгледаме Хога. Ще се обгледаме Хога като финал. Оу е, Хог левел 7. Аз бях Дилуди. Чао, че имате прекрасен вторник. Сряда.